съм Gangster ABG и сега ще направим един кратък влог. Нали, ще видите как изглеждам и човек, ще ви разкажа малко за себе си така. Здравейте, аз съм Gangster ABG. може да се направи с Доли Гангстер ABG. С Додо Хеф. Ето го Додо Хеф. Сори, Додо. Ами аз истинското ми име е Самуил. На 10 години съм. Той също е на 10. Ле. Окей. Той е куку. Той е малко како, ама не му обръщайте внимание. Така, в моя канал ще... Ей! Ето тази мрази моя канал! Мрази го. Ето го. Хора, също така ще има клипове на Хазарио и на, може би, още някои игри. Добре, сега. Влизаме в кесеновата игра. Сега. Да, преди малко от това дърво имаше хиляди изпопадали кесър. В чантичката ми има поне 12-13. И чантичките ни покажат Ето го и дървото. Чантичките са поне по 1 килограм, повече, може би. Сега сме на Даскало и